Гранушка е имала хотел под прикритие. Тя хубаво ми оставила легло, ма сега какво е това? Тя си има легло, къде да си ги прави тези неща. Ето е рецепцията. Ало, бабо, къде си? Ето бе, Гранушка, как си, ма ти тук много си се обзавела. Оня Христос за това ли го похарчи, за той е грозен хотел, омаза слоена навсякъде. Оле, ма това функционира, бе. Като гостинка на хотела трябва да си напиша YouTube името, което нямам, но все пак. Спаска Гранушкова. Готово. О, мата няма други гости, освен мен. Да, забравих. Ти нямаш други приятели. Сега какво правиш, как така си минала през шкафа, бе? Ако щеш още малко в газа ми влизне. Тия клещи ще ги взема, да ти срежа аз малко хубавата бяла рокличка. Гранушка, как така ще си изгориш кухнята, бе? Ще извикам шеф Ангелов да те наби, сега гледай каква мизерия си направила и си го изгасила. Грануко, и ти ли си тука?